Здравейте! В това видео на вниманието ни е интересна плетка, която е комбинация между 4 реда превит ластик, 1 на 1 и по-плътна част от 2 реда. И в двете части лицевите бримки са пресукани и това придава на плетката интересен стил и текстура. Схемата ѝ е от 2 бримки и 6 реда. Започваме. Първият ред е от лицевата страна и тук плетем превит ластик 1 на 1. Лицевите изплитаме за задната стена, опуковите нормално. Лицева, опукова. Лицева, опукова. И така редуваме до края на реда. Втори ред от опуковата страна. Тук лицевите бримки изплитаме нормално, а опуковите за задната стена. Лицева, опукова за задната стена. Лицева, опукова. Лицева, опукова. Плетем така до края на реда. Трети ред плетем като първия. Лицевите за задната стена, опуковите нормално. Четвърти ред от опуковата страна, тук започваме плътната част. Имаме лицева бримка и опукова бримка. Лицевата бримка изплитаме последния начин. Конецът е отпред, с дясната кука влизаме един ред по-надолу отзад напред и сваляме бримката от лявата. По този начин получихме една бримка и 2 наметки. Опаковата бримка. Тук 2 реда надолу влизаме отпред назад и изваждаме дълга бримка, след което сваляме основната. Конецът е отпред, сваляме бримка. Изваждаме, сваляме. Плетем така до края на реда. Пети ред от лицевата страна. Тук имаме една бримка с 2 наметки от предходния ред и изплитаме я лицево за предната стена. След което имаме 2 бримки от предходния ред лицево за задната стена. 3 лицево за предната, 2 лицево за задната. 3 лицево за предната, 2 за задната. И така плетем до края на реда. Шести последен ред от опаковата страна. Тук плетем последния начин. Една лицева, една опакова. Една лицева, една опакова. Лицева, опакова. Лицева, опакова. И така до края на реда. И така с тези 6 реда получихме една нежна плетка, която е много подходяща за пуловери, жилетки, шапки, наметки и ще придаде стил на всяка дреха, изплетена с нея. Горещо ви я препоръчвам.
Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!